Здравейте хора, аз съм Александъров, това е моят приятел Геня. Днес ще правим трикове с тортинетки. Той ще започне пръв. Първо ще покажа магнит. Магнит. И след това 180. После... Ще отидем на нашата измислена рампа. Да, после отидем на нашата рампа, която ние ще направим сами. И след това трябва да се пробва да направя 180 във въздуха. Да. И не забравяй, че аз участвам. Да. Да. Главното нещо при магнит е да освоиш ето този скок. Второто е при Вчера обяснявах. самото скачане да вдигнеш тортинетката и да се опрем в краката. Така, сега спробвам да направя 180. Сега пак. И този път спях. Да. Сега е ред на Сашко. Виждаме какво ще да каже той. Така ще кажа Оли, но Оли, извинете, но ние сме го объркали. Оли не се прави да дигнем вече гуми едновременно, но трябва първо да се вдигне предната и после задната. Така се прави, Оли. Аз проверих и много съжалявам за това. Така, ще кажа още един път. И се пробвам да направим магнит. Така ще се пробвам да направим магнит. Мисля, че успях, нали? Да. Този път успях. И мисля, че това ще покажа. И само да ви покажа, че ще вдигна задна гума. И това ще е сега ред на един да скача от рампите. Сега ще учим там, направим няколко нормални скока и след това ще се пробвам да направя 180. Във въздух. Да, във въздух скок. И ще направим по-голяма засилка. Да. Ще се пробвам и аз нещо Това такова. е нашата измислена рампа, Сега да покажа. която сме си направили сами. Как да не сме сами, бе? И Да, само да покажа, че тук има разстояние, да не си мислите, че няма. Ето, вижте. И сега е той. Сега ще скача. Обърни го. Давай. Този път успях. сега пробвам да направя 180. Чакай! Първо, после да направим. Добре. Сега аз ще покажа и после да разместим. След това ще размисля и ще пробвам да направя 180 във въздух. Просто ще махнем другите две плоскости, за да има по-голяма безопасност. Да дигна задницата. Що постигна, бе? Да се дигна задницата. Успях. И още един път. Успешен или неуспешен опит, не пречи да опитам. И сега е Генио да направи 180 въздуха, но ще има кратка пауза, за да разместим плоскостите. И така ние се завръщаме. Ето вижте, там няма нищо. И така нашия приятел Генио ще се пробва да направи 180 въздуха. Стискай един палче да не падне да се удари лошо. На кого съм? Не мога да се задържа краката
самата тротинетка. Тук е идеално за дрифт, защото плоскостта е много гладка. Дано този път да успея. Дано. Повече се заселил. Не, напротив, не трябва да имам толкова голяма засилка, защото при голяма засилка ръката си не застава толкова стабилно на тротинетката. Последен опит, ще се пробвам после аз нещо. И той успя, съм не успя да задържи ръката си. Сега аз ще се пробвам да направя нещо. Нещо няма да е 180, но ще се пробвам да направя как нищо. Не съм сигурен, може да направя само висок скок. Така да ви кажа само, ние не можем да задържим краката, защото като паднем рязко на земята, гумите се забиват в тревата. Тревата, да. Ще се пробвам да се. Не успях. И ще се пробвам да завъртя така тротинетката. Той падна, но нищо. На всеки му се случва. Да. Все пак, всеки път има първи опит. Така, Гене, ще пробвам още един път и аз. Аз пак ще пробвам да направя 180. Аз ще си пробвам да се направя да завъртя. Така трябва. Сега правя нещо като тренировка. Само аз искам да видя нещо. Какво искаш да видиш? Обясни. Дали когато завърча на 180, като се приземя, дали подскача самата тротинетка. И тя подскача. Задните те подскача. И той успя, браво на Геньо. Сега е мой ред да се пробвам да направя нещо. Не съм сигурен точно какво, но ще се пробваме. Стискайте пауза да не падне пак. Тук се направя доста голямо море. Ще се пробвам още веднъж. И трудничко е да се приземиш, защото като забиеш гумите в тревата, може да се обърнеш. И така, този път успях и мисля, че това ще бъде края на нашето видео. Чао!